празник на началото, изкупуване с зимата и предвестие на настъпващата пролет. Затова Дачовско дошествие е толкова пъстро и колоритно. Проява 110-125 човека. Групата представя автентичния обичай сурвакарска сватба в Друган. Първото участие на фестивал на сурвакарската група е в село Кунино, община Роман. Златен 85-та, както и много други индивидуални награди от фестивала провежда в град Перник. През 1980-та група се представи на международния фестивал в Марибор, Словения. Групата се състои от Thank you.
Голямо драно, Казанлъшко. И защо сте тука? Моля? Защо сте тука? Ами, защото ни е кеф. А ти какво си? Аз съм Камила. Как си Камила, бе? Еми, Камила съм. И къде има Камили в България? Еми, има. Такава е традицията нашата. Каква е? Разкажи ни. А? Разкажи ни каква е традицията. Еми, традицията е кукерчи прогонват духовите, злите духове. Имаме Камили, които закачат хората, кукерчи с калъчките, бръснат хората. Yeah.